трябва да има обществено обсъждане, гражданите и неправителствено. Всички, които граждани на България всъщност да идват на общественото обсъждане, преди да се запознаят, да дадат отношение. Имало ли е такова обществено обсъждане? Обществено обсъждане на този проект? Не. Вие бъркате проект. Вие това, което търсите, няма да го намерите. Само за това. Специално за... А къде ни съветвате да потърсим? То това е интересно. Това за това питам, а не за... Специално за този проект. Защото явно, че е част от големия проект, не може да... Не е вярно. Само по себе си. Значи в момента би трябвало да се намираме тук на 500 метра над Пионерска. Видно от картата, че трасето на лифта, като продължава към Билски езера, между 1/3 и половината от лифта влиза в територията на националния парк. Добър ден. Добре, Цвета, навсякъде ли технологията за изграждането на лифт прилича на такъв погреб? Не знам ли сега. Аз не съм ходил по много зимни курорти из Европа, но ми се струва, че... Доколкото разбрах и кмета, трябва да дойде. Значи, това е заместник кмета. Ами вие констатирате ли някакви нарушения на някакви закони? Има си други органи. Ние сме охрана на обществения наредена ред. и такова ли? Смисъл, вие какви функции сте? Охрана на обществения ред сме ние. А вие сте отдел охрана на обществения ред? Да. А ваши колеги сигнализирали ли сте тук? Дали има необходимите разрешителни и така нататък? Дали се извършват някакви законни нарушения? Ами, Добър ден. нали трябва да се Здравейте. сигнализира някой? Моля? Нали трябва да се сигнализира от някой? Да, ние сме сигнализирали прокуратурата. Ами, значи прокуратурата ще разпореди на тези органи да Добре, се свършат сега да работа. се обадим тогава в полицията да сигнализираме, ако искате да видим. Господин, наша информация по обясните. Какво е тази строителна площадка? Каква е? Какви са намеренията за бъдеще на Глория? Ние сме на полицията Не съм да в се тази обадим. Точно се А в каква връзка сте тук? Да. И се включва, която е най-близо. Не отговарям на вас. Да. Защо? Аз съм гражданин, просто ме интересува. Еми, аз преценявам как на кой да отговарям и на кой да не отговарям. Вие искали ли сте Това в разрешение да землището правите на такива Стефарева мероприятия? баня на общината. Ние какво правим? В момента сме тук просто като граждани. Не е ли позволено граждани да присъстват на това място? Добър ден. С коя полиция се свърза? Духница, да. Ами искаме да подадем сигнал, че според нас се извършват нарушения на няколко закона в подножието на националния парк Рила над хижа Пионерска. Моля? Не е този сигнал. Искам да подам сигнал, че приет ни е. И в писмен ви ще го направим. А ще предприемете ли някакви мерки за установяване дали има законно нарушение на терена или не? Ще уведомите ръководството. А в какви срокове ще извършите проверка? Докато се построи. В писмен вид, ако дам сигнала, в едномесечен срок ще установите на терен. Такъв е закон. По кой закон? Закона за МВР. Благодаря ви. Извинявайте, вие как се казвате или това е също изявление, което не може да дадете? Аз се казвам Васил Маргин, съм заместник кмет на община Стефарева баня. Марин. Маргин, познават ме повечето ви колеги. Аз не ви познавам, съжалявам, за пръв път съм тук. Вече има много зелени телефони към различни, към общини. Да охраняваме. Макар Така, че трябваше преди това. Трябва само по телефона, нали? Да, Това не е да се система, самосезират. не е Хубавото е, че има полиция, която да пази нас, но няма полиция, която да спре това. Ще да се качим. Вие за какво се качвате сега с джипове? Бе? Няма джипове. Преди бяхте вие с джип, не? Не. Да изкърва. Не съм бил Ако тук. да се направи истина, точно това ще се справи. Ей, всеки ден ми разигравате. Значи не знам какъв граждан е.
Та, какви точно са опасенията ви? За кое сега какво? В смисъл от наша страна, защото аз наистина никога през живота си не съм бил тук. Как да не съм бил? Не съм бил тук, пък най-малкото съм собственик на джип. И съм идвал с... За какво си запознат сега? С какво си запознат? Защото Какво ти пречи сега? Какво ти пречи? интерес. Да, обслужваш Мислите, че съм инвеститор или... Не си инвеститор, някой други инвеститори, от друго место. Жалко, че толкова много хора в държавата не мислят така. Рила продължава да си действа нататък, тук сега какво ти пречи за това? Добре, а каква е целта на проекта? В смисъл, прави се път, който ще улесни какво? И лифта също. Лифта какво улеснява? Всеки лифт се качват граждани, всеки граждани може инвалиди, може не. Не сте само вие гражданите, които искат да се качват. Но, да, това е чудесна гледна точка. Но... Тогава? Точно тогава ще се спрат джипове. Защо няма ОВОС по този проект? Един сте човека, който трябва да ви дава информация дали има ОВОС, дали няма ОВОС. Има си министерства, които се занимават по този проблем. Разбирате ли? Очакваме и тяхното мнение. Това е. Вие сте длъжни по реда на закона за достъп до обществена информация. При устно поискване на достъп до обществена информация също да я предоставите. Но понеже опита ни с вас показва, че и при писмено, нали знаете, в момента има дело в Върховния административен съд, който е насрочен, да ни предоставите достъп до обществена информация. Община Сапарева баня беше осъдена от окръжния съд в Кюстендил да ни предостави обществена информация, което тя отказва. Което говори за една непрозрачност от страна на нас. Абсолютно не сте права и вие много добре го знаете. Имам решение на окръжен съд Кюстендил, с което ви задължава да предоставите информацията за общ устройствен план Паничите езерата Кабул. Ние сме правили обществено обсъждане, на което вие бяхте и не може да Окръжният съд ви отречете. задължи да ни предоставите проекта Паничите езерата Кабул. Света, била ли си на общественото обсъждане? Не съм била на общественото обсъждане, бях отвън, защото не бях допусната, както всички останали колеги от НПО. Така. И според господата тук, аз наскоро съм идвал с джип в района. И ми не знам, кажете ми си Я. може би двойник. Аз и съм те виждала в района. Някой се маскира като мен. Ама и всеки... на гората Да, и аз съм на ваша страна, Еми, но тогава- всеки може да... Тогава какво си казва? Защо трябва да дадат картата? Защо сме полицейски органи и при поискване сте длъжни да Нищо дадете. не правим незаконно. Документи, имат ли Значи ги, става нямат ли? въпрос за Да. също, което всеки Тук е път заместник, става. аз питайте го и него. Значи, Това е ваша отказвате да работа, направите проверка за подаден Не, ние да сигнал. отказваме. Вие не сте подали. Престъпление. Нали сега ще отидете в Сега се Дупница? обадих по телефона и подадах сигнал в полицията. Така. Полицията отказа да направи проверка по подадения сигнал, че става въпрос за закон нарушенията в границата на националния парк. Не е отказала След полицията. което- Казаха ви След до което един казаха месец. ми, че ако подам писмен До един сигнал, месец. Ще ще направят проверка в едномесечен Нищо не. срок. След Когато- което представител на полицията, без да цитира някакво основание, без да се легитимира, поиска личните карти и да направи списъци с хората. Така ли? Не съм се... Аз ще се Това е легитимирам. Няма нарушаване никакъв на... проблем. Легитимирайте се Ето. и си вършете както трябва. Ето, аз си върша по работата както закон трябва. нещата. Ми не Ако знам мислите, да че не са... То е ясно. Иска ли се, когато обират съседния апартамент, освен обаждане по телефона, да се подаде и писмено? Да. Значи сигнала се подава И тогава идва полиция, след, за да като дойде предотврати. полицията, да, и след това трябва да има писмен А защо сигнал. сега не идва полиция, когато подаваме сигнала, си иска първо да се подаде писмено? Ама ето, нали, затова сме тук, да напишете жалба, да я внесеме в полицията Така, и да и- се действа. В същото време, тук вие не сте тук, за да изисквате някакви документи. Вие вече няколко пъти Не. ни казахте, че сте тук само заради нас да пазите обществения ред. Да, и да видиме кои участват. Ага. Разбирате ли? Защото все пак... Ясно. Подаваме сигнал за нарушение тук. Полицията е тук, но за нас. Кой го подава този Извинявайте, сигнал? Ама но аз кажете ми, така кой? разбирам кръга на нещата. Ама, Аз го подавам значи, по мобилния си телефон, който се води за на го мое подадете- име. Той за се да го подадете изписва. този сигнал, трябва да напишете молба, в която трите имена, Добре, точен Писала адрес. съм молба до прокуратурата и сме изпратили по факс преди няколко дена, вече повече от седмица. Така. До И строителен контрол, до прокуратурата изпратена ли? да, изпратили. Значи ще се взема отношение по Те варе прокуратурата. един паплак, бам, двамата и виж му оставите да напише другия дед остана на жито напише. Я моля ви, За същото ли става просто? Да, абсолютно. Това е престъпление. Това е незаконен строеж. Убиват ли се някои хора? Кокът не се убива. Според наказателния кодекс би трябвало да влязат много хора в затвора.